Да. Те са два женски тима обаче, ако са оцелели. Тази година не са си направили труда там конуси да сложат. Какво да сложат? Друга година слагат конуси тук. Няма. Такива конусите само на лъджата, доколкото разбрах. Ако въобще и там ако е имало. Няма, тази година няма нищо, само гуми и толкова. И този беше първи вчера, не беше първи по уред. В смисъл, дали си кой как се е класирал, сигурно. Тото е фервойфер с 3 нули. После 2 нули, 1 нули. Да. Ама вчера добре го направи това отиде. В смисъл... По 5 врага да. Той замества обена, и как мисля да си го да месец. Съм борил да гледам най-интересно. Леле, какъв шум дига. Само там начин. Там няма ли да въртят? Ами на едно място там въртят пак. Миналата година и там имаше една гума обикалята. Не, сега само тези двете, които. Още напред, то не излезе тебе, господа! Трябва да се разикаме! Те трябва да са... Ще целия народ там е... Дано да ни остърват, да ни отърват някакво. Дано, защото... Трябва да стане мърмала, че да се мръднат газовете по лицата. Колко пъти трябва да звъни? Ами точно. Дали е оцеляла? Сигурно сега трябва да вчера още в началото изпусна първата контрола. Това беше преди да почне. Такова. Иница с сладата. Иница с сладата. Вчера бяхме на... Ето е, Тойотата оцеляла, значи. Не може да вземе завоя. Може и така да е. Айде сега, какво става? На къде да гледам вече? Навигатора, като видях как насочите. Да. С момчета как цъфнаха там. Ма той вчера имаше хората по средата, но това имаше някой. И аз мислих да минавам по средата. Ги гонят друг път. И гонят ги, ма сега няма какво. Може ли? Аз спия да се става. Ма аз вчера пресяках и отидах от среща. Там всички хора са зад лентата. Аз това не мога да разбера. Тоест пред лентата. Там, от другата страна, да, зад са. То потенциално, ако... Майде. Аз съм с колелета, не знам какво виждам. Да, изобщо... Това не е слави животно взе. Що слави? Който е директорът? Миналата година и там имаше шикан въртяха, сега няма шикан там. Ма те с колелета много отпреди отидаха наистина. Гледай, ей, сега той лапе, значи... Абе, ще... Айде полицайчето да отиде. Айде да ги подбере, каквото е. Това било, но смята полицията, където ще отиде, няма със сетя. Ами госпожата и тя какво прави там? Абе... Така... Ма изкомандвайте ли, бе, колко? Те вече съвсем... Те да мислят за здравето си. Ще мислят.
вече и старта ще виждаме. Да, тото е нещо голямо. Узлеков, защо се отказа? Последното по-албанско роли на Върбица. И вече е друго нещо. На друга, ма не то за тяхната безопасност се прави най-вече. За нашата, не за всички. Той направо го заръса. Друго е да знаеш, че си бил зад лентата и, нали? Стъпина вече стане стойки. На лозови на моста. На момчето направо на Мартинова да го Сега ще пуснати... Ето я, да. Това ми се прилича на ладата. Женските трябва са тези. Си, дай се. Не, това е един мъж е. Що много пак ги върте? О, мяди де, аз не се зачудих. И са прави осмица. Ще ги направи. Нали женският има това? Пак осмица, да. Нищо пак е, осмица му от другата страна. Нищо каре. Както дойде, сигурно е объркала ляво. Карай. Важното е. Те пак са отдолу, че да пречат. Да. Ти животните. Ма не, зад лентата са. Пред лентата са. Да. Всичко да е безаварийно, че е най-важното. Пача, виж ги горе. Да, то всяка година има. На паметника горе. Те уж завариха вратата там. Верно, наистина. Уж завариха вратата, как? Как става чак до там да се качи? То вътре като етажи. Аз съм влизал. Аз не съм влизал, само отвън. Нулевия номер. Сега бе трябвало пак да отби и още една осморка да направя. Ай сега да видим правилната осморка трябва. Пак много пък ще направи. Така е още по-опасно обаче за хората. Те пак излязаха на улицата. Как ще лудици. Гледай ги къде отидат. Това е дрифт. Гледай сега, гледай. Къде излязахте, бе? Лапита. Мъж кара в момента. Мъж, да. Мъж кара. Аз мисля, че женските бяха в жълто. Точно така. Няма значение. Мъж кара сега колата. Да. Даже май му Първата трития може. Вече се обърках аз. Коя от двете лади беше с женски екип? Няма значение. Ма как наскачаха пак баш на той? Направи шоу за публиката. Направи, ама никой видя. Не, защото да те снимат за след време. Те са реално и те За кое? За обморката ли ми или за кое? Или за този етап? Ферлойферите не им засичат време. Те не участват. Те засичат, ама не участват. Аз нямам представа. Едва ли нека съди им на титра и ако има нещо да забележат, докладват. Да. Малко шоу да направи се. Двойно амбър минава на възходящ ред, не ми е ясно. Втори път го правихме.